И здравейте отново, приятели. Съжалявам за невероятно дългата пауза между тези епизоди на Hearthstone, но повярвайте ми, три пъти исках да вляза да записвам епизод и трите пъти нямаше Battle.net, имаше 3 часа опашка, нещо крашваше, имаше патч, имаше maintenance и най-накрая успях да вляза да играя. Има промени на две карти, Leroy Jenkins и на още една, мисля. Само да погледна дали съм прав. Мисля, че Leroy Jenkins вече струва... Ако го напиша естествено правилно, Jenkins струва 5 мана, да, и другата, която е, тази гарга. Тази гарга. Как беше името? Starving Buzzard. Се казваше тя. А, да, 5 мана струва, приятели. Струва 5 мана. И е 3-2 вече. Та Хънтъра е малко прецакан. Leroy Jenkins мисля, че е все още окей. И в предния епизод играехме с Рок и сега продължаваме с този Рок. Имаме спринт. Мога бързо да си припомня картите, че не съм играл от една седмица. И започваме с епизода. Направим няколко бързи дуела, да не напукат набързо и да превършваме с тази арена и да започваме нова. Какво такова? Важното да се забавляваме и да стават яки епизоди, обрати, дълги дуели, интересни. Последните няколко епизода имаше доста такива дуели, които бяха някакси екстраординери, както обичам да казвам. За първи път го казвам това, няма значение, важното да научаваме днеска нови работи. И Валира срещу Валира. Добре. Имаме Raging Worgen и две карти, които никак не ги щита в началото. Играем срещу Case. Eviscerate и Backstab. Интересно. Да видим как ще се развие този дуел. Предимство има рога, когато почва втори, понеже има коин и с коина може да правите комбо и е супер силна карта за рога. И затова когато почва рог втори е просто много напред. Безплатно комбо, отделно може да изиграе много яки неща с това с коина. Най-вероятно сега ще изиграе This is my town. А, добре. Това не е толкова голям проблем. Лично аз ще направя така и ще пасна. Да видим той как ще изиграе своя ход. В следващия рунд имаме няколко вариации. Зависимо с той какво ще играе. Имаме Deadly Poison, имаме Backstab, имаме и Worgen. Ако той не изиграе никакъв миньон, аз ще изиграе Deadly Poison, най-вероятно. Ако изиграе миньон с 2 мана, ще е чудесно за нас. Или нещо с 4 мана, с 4 живота. Добре. Ще го изиграем последния начин. И ще видим неговото решение на проблема с моя Worgen. Raging Worgen. Най-вероятно ще го удари с този господинчо и ще го доубие със своето оръжие. Но от там нататък аз почвам да вземам малко или много board control. В смисъл не точно, понеже нямам 4 дроп. Имам хубав 5 дроп. Ще видим, приятели. Да видим първо неговото решение, какво ще направи. За мен е добре, ако играе Weapon. Няма да свой друг миньон. Ао. Да, откаста. Сега, какво правим ние в тази ситуация? Просто удряме така. И дай ще си изиграем и това. Макар че можеше да се пазим тази карта за комбо. Но нека там да има. Следващия рунд играем Silver Knight Hand-а. Имаме и Backstab, ако се наложи нещо да Backstab, имам нещо на 5 живот. Backstabваме го... 2, 6, 9. Доста добре за нас. Yes! Просто чудесно се получи всичко, чудесно. доста голям късмет изварихме с този Dead Ward, с този невероятен Dead Rattle, който ни върза. Кодо, ей, той обаче изигра доста валю е тук. И нещо ми спече играта за секунда. Сега ще го изиграем последния начин. Играем този господин. Backstab, удар във фейса и удар във фейса. В смисъл удар на кодото във фейса и удар с този господин във фейса.
Нямаме карти, забелязваме, че нямаме карти, той има 6 карти, аз имам 3, имаме доста силен борд. Трябваше да изиграя сега този от лявата страна, да ви науча, понеже този 2-2 ще е по средата и ако пусне магията наречена Betrayal, нямаше да може да ме го убие. Интересни карти играе. И лично ще го блъскам във фейса, защото бе да се замисля. Нека той да трейдва. С надеждата да няма... С надеждата да няма Assassinate. Ако има Assassinate, ще бъде доста тъжно за мен. Той трейдва, добре. На 9 живот е. Spice Fall Smith, добре. Вече е на 7 живот. Аз имам 5 damage в мен. 6 демидж, ако бъдем това. Едно демидж сме надалеч от кила. Затова играем последния начин. И ако не сложи таунт, другия ход печелим. Също така имаме доста силни карти на борда. Който той... Може би трябваше да играем Frost Warda, поне ще е на 5 живот. И нямаше да може това нещо да го убие. Той така ще да убие другото, ако ма се снейте. Няма начин голям избор. Днес говоря твърде много мислено. Все пак това е гейминг коментар и трябва да се говори колкото се може повече. И имам и енергия, току-що се върнах от датски език. И просто... Разбира се, че Юги въп, приятел. Ксите работи. Явно аз съм по-добрия рок. 51 ниво съм с рок, това е доста високо. Така, втори дуел е на път да бъде започнат. Интересно са го променили този господин Лерой Дженкинс. Сега като се замисля, вече не може да си направи one kill комбото на шамана, например, дето аз съм един клип в клип, един клип в клипа ми, един клип в канала ми, дето убивам един рок с него. Но то пак имах тотем на това. Абе, общо взето, не е голям проблем, например за рога вместо на търн 8, на търн 9 ще може да се справи собственото комбо. Пак е малко по-балансиран, мисля, рога така. Добре, имаме хубави карти. Понеже на търн 3. На търн 2 играем това. Търн 3 играем Coin. Deadly Poison. Questic Adventurer. Вау, долу нищо да ни играе. Моля те, моля те, армурът, армурът. Но той да армурът ни пак е добре. Ето, кой измисля го. Ще ни удари Раптора, но не пречи. Да се надяваме, че ще сложи нещото да няма 4 демидж. Кому да сложи за 4 демидж? Вау, на търн 4 го стелтвам, goddammit. Да, добре. Ситуацията в момента е розова. Но само за момента. Ще видим колко време ще продължи розовата ситуация. Имам нещо за 3 живота. Дано да няма екзекют, защото ако ще ме удари и ми го екзекют не и ще се садна. Принципно аз не се садвам за игри, когато губя, но все пак. Фактически по едно време садвах, докато играя League of Legends, садвах супер много и много нервиха бих. Това беше на... Goddammit. Това беше една от причините да спра тази игра. Неприятно. Неприятно, понеже е неприятно. Понеже е неприятно, е неприятно. Е. Нещо такова, тя знам. Какво да направим? Няма голям избор. Трябва да трейдаме с него. Ей, Клиф. Той ще е един от тези, които имат отговор за всяка една моя карта, нали? Разбира се, защо не. Нямам 6 мана. Това не движи. Ще играеме. Тигъра. Сега ни трябва карта, която да е магия и ще е перфектно за Wild Pyromancer просто. Ауч.
Ето как ще го изиграем. Тук става интересно. Защо го изиграх така, ще попитате сигурно. Понеже така не, че той ще трябва да трейдне. А сега няма да удрям с оръжието си. Имаме Blade Fury и може да го използваме доста ефикасно следващия рунд. Това Blade Fury мисля. Съжалявам, че се чуват сигурно коли отвънка, но ще намаля гейна малко. Понеже... Вау! Това е сериозен ли? Добре, не пречи. Това ще ни напълни за 4 живот. Ако го ударя, ставам на... Ето така ще го направим. Ще рискувам, да няма как да направи 5 демидж той. Ако оцелем още един ход, всичко ще е наред за нас, мисля. 5 демидж да не направи. Какъв чардж може да използва за 5 демидж? Може да използва 4 демидж. Стане на 7 да ме удари. Може да използва Клиф и да ми убие двата миниона. Топ дек Клиф, отдясно. Разбира се, защо не. Защо не просто? God damn it. Директно се хилваме. И продължаваме. Имаме миниона на борда. Имаме и този спринт. Имаме и този Storm Spike командо, който може да вкара 2 демидж някой. Биха ме май. Или май не ме биха. Какъв е този вейп? Вау! Трябва ми таунт. Оле-ле, какъв таунт! Той е Warrior. Имаше абсолютно всеки един отговор срещу мене. Нямаше просто топ декове, моб декове. Разбира се. Не пречи, приятел, не пречи. Аз ви казах, с Rogue съм най-слаб, така че... може това да е финалния дуел, може и да не е. Само един дюдо знае. Фактически, само аз знам, да, защото вече, когато гледате този епизод, ще знаете дали... В момента аз там се затворя прозореца, затова се чувам отдалече. Ще ми става хладно, тук да е доста студено, цял ден вали. Така. Приятели мои, играем срещу Джай на Proud Moor. Proud Moor, 2-8 се четат У. Ух, кой ръчкам тук, блъскам. Кой знае как се чува на микрофона, горките ви. Запазваме пиромансера и другите ги чистим с надеждата за хубави карти. Добре, този Ус можеше да ми дойде може би предния път. Той така ли иначе ме преби на същия търн, нямаше какво да направя нещо. Играем срещу Галбаторикс. Мейдж. Първи търн Мана Уърм. Аз директно го контрирам с... Слампулс. Надявам се той да го пингне и да го доубие с това. Ако пусне магия и ми го убие с Мана Уърма... Забравих, че има коин. Аз съм много глупав. Това беше грешка. Това беше грешка, приятели. И сигурно ще се платим за нея с цената на загуба. Не мисля. Забрал съм да играя Hearthstone, честно се кажа. Последно време играя само тези арени, които снимам. Трябва май малко да почна да игра отново, ако искам да правя качествени епизоди, а да не губя като някой слабак. Here we
То аз вече съм на някакъв живот. Сега предвиждам как просто ми го пинг, си пингва своя и ми вкарва 8 демидж във фейса. Бе да се замисля, бих направил като него. Но той решава да направи друго. Добре. И така, и така е окей за мен. И... Трябваше да играе с тилта! Защото... не, страшно много грешам. Право ме е срам да го посна този епизод най-вероятно. Този дуел поне греша. Трябваше да играе тигъра, понеже той сега трейда за без пари. Лошо, лошо. Случват се грешки, случват се, но... Той се стрейда. Ако иска. Ако не иска, здраве да. Сега ни трябва един от нашите приятни поизани. Ще са много полезни. Играй още един миньон, плиз. Играй още един миньон. Играй още един миньон. Благодаря ти. Сега ще играе Blade Fury-то, просто няма начин как да не го играе. Нищо, че ще загубя две дурабилити на моя меч. Но просто валюето, което вземаме, е твърде голямо. Това беше един мини Flame Strike от него, от моя страна. Загубих си две дурабилити, но беше наложително, мисля. Thank you. Много бих искал да спечеля този дуел. Играем се още. Така. Дали има Flame Strike? Сега ще видим как ще играе той. За сега мисля, че ако има Flame Strike, просто ще загубя. Няма начин просто. Възможно е да има и Blizzard и Flame Strike. И това е Flame Strike. Чуя се дали го пусне. Blizzard. Едното го пингва. Го пингва така, така. Вау. Не, тук, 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 тук. Да не ти вържи дано. Добре, какво мога да направя по... Нищо не мога да направя, приятел. Но на мен ми върви малко, идват ми карти, които са ми нужни. Все още имаме шанс, той има само една карта. Аз имам спринт, имам и този Acolyte of Pain. Той най-вероятно има Fireball, с който да се справи с моя Elune, Priestress и Pink, или Frostbolt, или някой друг спел. Или Frost Elemental. Той ми удари фейса, нали? Знаех си. А! Какво го мисля? Вау! Дано да нямаш, дано да нямаш магия, която да удря всичко на борда. Flame Strike, сечено на Flame Strike, му казвам просто. Има ли Flame Strike, сме чао. Но ако няма Flame Strike, играта за мен доста добре върви. Добре, това е добър сайн. Добре, добре, добре. Все още сме живи. Рискувам, приятели. Ако няма Flame Strike, печелям другия рунд. Остане едно живот. Не печеля другия рунд. А, печеля. Печеля точно 11 демича на другия рунд. Ако останат тези три живи. Вау, пак правят така някакви фантасмагории. Дали му дойде Flame Strike? Зависи от това каква е последната му карта. Спечелихме. Добре. Сепуко се причини мейджа.
Но успяхме да победим, това е добре. Продължаваме с играта, приятели. Днес тук може да ви пусна по-дълъг епизод, понеже нямаше отдавна Hearthstone и мисля, че го заслужавате. И може да пусна епизод, ще видим колко игри ще има още от тази арена. Може би ще изиграя до край. И може да е един час епизода, да. Реших го. Този епизод, понеже няма една седмица горе долу Hearthstone, ще е докато не завърша арената. Което може да е още този дуел, така че не се знае. Махаме тези двете карти и си пазим само нашия бакстап, който е доста силна карта. Имаме Eviscerate, началото 6 демидж, който толкова ще убиваме, не ми е ясно. Имаме възможността, ако се наложи. И искам да се сменя. А така. Скоро ще ни дадат новия, този готиния, пиратския. Нямам търпение. Още един бакстап. Добре. Дано да играя миниенис по 2 живот, ще съм страшно благодарен. Ако това се случи. Решава да не играем нищо. Ние играем нашето оръжие и пропускаме хода. Защото този Acid Swamp Ooze ще не е страшно полезен срещу този поеден. Най-вероятно има Трусилвар Чемпиони и да щупим едно дурабилити доли ще е полезно. Доли. Дори, само че се казва. Не е доли. Трябваше да го ударя при малко спейса за едно денечко ми се. Така, браткането има 7 карти, 8, аз имам 7 карти, той има коин, така че 7 на 7 карти, когато аз стегля. Но аз имам и уепън, така че всичко е бомбастик. Притесняваме този поеден, мисля, че ме струши, щом не играе никакви карти, имам само late game. Което е доста неприятно за мен. Аз нямам почти никакъв late game и не знам как ще се справя с големи миньяни. Доста ще ми е трудно. При мен играта ми с този рок е в началната игра да съм силен, аз като я нямам. Няма как да се случи. Играем последния начин. Трябва ни борд, възможно най-бързо и да почваме да вкарваме damage в фейса. Иначе ще е доста лошо за нас. Имаме как да се справим с един, максимум два големи миньяна, но там нататък не ми е ясно как ще действаме. Ето го първия голем. Не можем да му пускаме и магии. Което е доста неприятно. Оставяме го той да се трейдва и продължаваме играта. Знам, че не е правилен този плей, но трябва възможно най-бързо да му вкарам колко се мое повече деймидж и да го приближим към нулата. Иначе ще загубим лейт гейма. Виждате, има 9 карти и не играе никакви карти, следователно има само лейт гейм. Аз нямам никакъв лейт гейм. Възможно най-бързо трябва да се справим с този случай. Как се казва случай? Ауч. Сега вече ще го убием. Три мана има той. Ще убия нашия 2-3 най-вероятно. Да. 2. 5. А не, 2-4. Играем Моргана. Понеже ако органа остане жив, следващия рунд можем да му вкарваме 8 демидж и 4, 12 и 5, 17. Ако моят борд остане на борда, борда ми ще може да разбие главата неговия борд. Да сметнем! 21 демидж, аз имам 8 и 5, 13, 17. 19. Но предпочитам да го изиграя по следния начин. Сепуко! Така ще да остане на 2 живот.
Малко интересно го изиграх тук, но ако той няма решение за борда ми, просто ще загуби. Ако няма Consecration, например. Ако има Consecration... Ау, ес! Ес, ес, ес. Все още сме в играта, приятели мои. Ха-ха! Ако знаете какво му показах току-що, ще се срамувате, че ме познавате. С двете ръце, ако знаете какво му показах. Ха-ха-ха-ха. Земи си! И легендарите да имаш, и каквото и да имаш. Този път Дидуди няма да се предаде. Без бой. Сега изкарай още един легендар и всичко ще е наред. Например, Алекстраза да се хилниш. Няма да има проблеми, мисля. Серия мана. Какво ли ще игра още за серия мана? Дано да не е таунт. Мисля, че спечелихме, затова ще го тизне малко. Да, спечелихме. Сори, батка. Не винаги легендарите да печелят. Йес! И се играхме го правилно. Видяхте, ако не бях ходил за фейса, нямаше да мога да се справя толкова бързо с живота му. И ще виждате какви големи миньони играе само. Продължаваме, приятели. Няма спирка тук. Дидоди се ядоса и е крайно време да загубя. Стига съм печелял вече. Не знам как спечелих този дел. Беше доста на магия. Поех риска. Удрях във фейса и това е. Ако това имаше само по едно положение, ако имаше Consecration, нямаше начин да спечели. В един от моментите, ако му беше дошъл. Не може само да вземате лейт гейм и да очаквате, че спечелите. Играем срещу Battle Bulls. Рок. Имам Саперино. О, почвам втори, това е супер. Имам и Аргент. Така че, запазване 2-3 дропа. Ба, чудесно, чудесно, чудесно. Просто чудесно. Току-що в главата ми влезе супер интересен план за действие. Търн 3, Лорген. Търн 4, бакстап моя Лорген. Два пъти в главата. После Master of Disguise. После още два пъти в главата. 16 damage. Вау. Дали ще ударя с този Лорген? Не удара. Добре. Играем последния начин. Трябва ни борд контрол. Всичко е наред. Този голем е доста добро решение в случая. Видим той, ако играе нещо с две живот. Или с три живот, също е окей. В смисъл, доста интересни вариации могат да се случат сега. Имам доста интересни плейове. Искам да се запазя бакстава, но ще видим. Може да не мога да го запазя. Понеже нямам как да се активирам агента. Хайде, Battle Bulls, защото ще ти хвърля камъче на главата. Вау, добър плей от негова страна. Доста карти изигра, за да се справи с... И решава да ни удра отново. Добре. Какво правя в този случай? Много ме дразни този, че на толкова живот. Правим следното. Трябва да ни минене на борда. Той е останал с 3 карти. 4, аз съм с 5. Той вади оръжие и убива този заедно с трейда. Най-вероятно. Или ползва пак някаква магия. Или просто играя миньон с 4 мана. Да. Сега ни трябва Spell Power. И това е добре. Не е много добре. Ако имах 5 мана, ще да е супер.
Връщаме го в ръката. Връщаме го в ръката и го забавяме още, макар че ние не спечелихме много. Ако имахме две дроп миниан, ще да е чудесно, но нямахме. Ако сега го играе пак, просто ще го еве се рейтнем. Този път... Как ще го еве се рейтнем точно, за да може да му направим 5 демидж? Смисъл... А, той няма... А, добре. Играем с Дингото. И въртваме. Той си играе най-вероятно своят... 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 Своето йети. Този дуел ми намирисва, приятели. Този печага играе добре, има хубави карти. И преди мен има повече мана. Ще ми убие тези карти. Бахстап е чудесна карта. Пазим се висерейта за йетито. Просто понеже е твърде вероятно той да го играе скоро. Той е на 18 живот вече. Сравнително пада надолу, понеже постоянно трябва със своя уепън, с моите миниани. Което за нас е доста добре. Може да изкопцаме някаква странна победа от нищото, но не се знае. Ето го йетито, което дълго време очаквахме. Оп, той допусна грешка. Ау, не е грешка. Просто ще го ваншотне. Добре. Играем по следния начин. Справихме с сетито. Той има 3 карти и 5 денеж на порта. Доста само хубави карти те обаче. Този уепън... Ох, и на нас не трябва уепън, на нас не трябват миниани. Сега ще ни падне живота доста. Ще играе той големи миниони, ще е доста трудно. Сега за нас надеждата е следната. Да ни даде Deadly Poison. Ако ни даде Deadly Poison, за нас е чудесно просто. Deadly Poison би бил много, много, много полезен. Или е... Или уепъна ни. Или спринт и после Deadly Poison също би било супер. В смисъл... Ако сега ни даде Deadly Poison, може да го оставя на живот. Амбушер. Deadly Poison и печелим играта. Това не е Deadly Poison! Фака мака. 5... 8... Damage. Това е окей. Все още сме в играта. Той има 9 демидж, ние сме на 20 живот. Има и 6-2, който може да удари и да бъде стелтнат наново. Интересно се получи. Ще е по-добре да
Та му върна този 6-2 дете. Той ще го рестелтне най-вероятно. Или ще му убие нещо с него. И ще се стелтне другата карта. Доста вариации има за това как ще играе той. Не се знае какви карти други има в ръката, но е вероятно да има Backstab или Viserate или нещо подобно. Все пак е рок, да не го забравяме. И все още се надяваме да ни даде или Assassin's Blade, или един от двата Deadly Poison. Продължава с кофти картите. Поправим сега. Продължаваме да блъскаме във фейса. Понеже нямам избор. Се надяваме от тези 16 карти да ни даде картата, която ни трябва. Спринт също би бил полезен, понеже ще тегнем 4 карти и няма начин една от тях да не е един от двата Deadly Poison. И имаме Blade Fury и ще спечелим. Просто няма какво друго да направим в момента. Надеждата той да няма таунт, разбира се. Той играе ли таунт? Става много лошо за нас. Много, много лошо. Enter the shadows. Хайде, Deadly Poison! Deadly Poison, вярвам в теб, приятел мой. Deadly Poison, мой Deadly Poison. Ух, ух, ух. Yes! Уху! Дагадън, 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 дагадън. Имаше общо 4 карти от 16, които мога да спечелят. Една четвърт беше шанса да... В смисъл, 3 карти от 16 мената беше почти сигурна. Добре, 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 7 победи за сега, супер. До сега вече е 37 минути епизода, но аз ви обещах, че ще играя до край. Ако ще е 1 час да е епизода. Задето толкова дълга пауза имаше с Харстон, мисля, че с феновете ми, които ме гледат за Харстон, ще бъдат радостни на този епизод. Така че да продължаваме ли към аз? If you win 500 games in ranked class, golden hero, haha. Най-много към 280 победиме с един клас. Играем също Флашър, Шаман. Deadly Poison, Wind Fury. Light Fury. Да пазим тези. Понеже са доста силни срещу Шамана. Супер. Ако се наложи да играе неговите хрътки, бам-бам, айде, чао хрътки. О, не. Това просто не позна. Това нещо не позна. Това се заминава като от тях си. Това с нещо се спече, ми се струва. Вау. Узи, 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 узи. Няма узи. Еми, щом, няма, няма, какво да направим? Аз ще играе тотемче най-вероятно. Тотемче? Кой ще кажеш? Тотемче, а така. Едно, едно. Ай, 0-2 става. Аз играе моя Харвестър голем. Опасвам, понеже може се наложи да блейдфорваме. Затова не си играя дурабилитито. За едно демидж. Окей. Решава да не ни удря. Еми да. Но аз ще си изиграя Блейд Фъри. Знам, че не е най-добрата оферта, но имаме още един Deadly Poison. Може да изчакаме малко. Не, не. Нямаш какво друго да играе като карти в мен. Сега на 5 рунд имам Silver Hand Knight. Ще видим. Unbound Elemental.
Той ще трени най-вероятно, аз съм го замислил какво ще направя следващия рунд. Имам си Тиаза с трена, имам си и Пристес, имам си Deadly Poison. Ако си изиграя бързо карти, имам и Спринт, 4 карти, ох, доста добре. Но все пак и неговия рунд. И най-вероятно ще удари този 2-2. Точно както си мисля го изиграят този господин. Играем се една иначе. Така или иначе... Силвър Найта се заминава, па поне да играем нещо на борда. Стабилно, иначе минаваш да имаме нещо на борда. Айхме сме с слепан в ръката, което не е най-голямото предимство. Играя просто последния начин и облъскам главата, без да се замисля. Имам оръжие, имам сапове, имам Sinister Strike, имам и спринт. Да се оправя той. Какво стане, стане, приятели. Какво стане, стане, казал народа. Вау, има гълната деца. Гледайте, затворете се очите. Добре, приятели, няма, супер. Няма гранатевица, педараса, ще го бием. Какво правим сега? Май имам лито? Или май нямам лито? Имам лито, нямам лито. Точно литъл, приятели. Yes, yes, yes. Продължаваме с нашата победа. С нашата арена. Този епизод ще е много дълъг. Да се надяваме, ще отидем 12 победи. Ще е супер. И продължаваме. Дай Боже да бием. Дай Боже, още. Той Господ не е виновен. Виновен е силата в картите или нещо подобно, не знам. Някакви схеми. Можеш да загубим още на четвъртия дуел, но вече сме на 8-я. Ха-ха, 8-2 за сега. Се нагоре, приятели. Хардстоун фенчетата ми ще бъдат доволни, мисля, от този дълъг епизод. Мисля, че вече е към 40 няколко минути. Но, колкото толкова, така че... Удар! Мое пое! Мое мопе! Той е майщини на пука. Така го мисля аз. Запазваме това. Wild Pyromancer-а. И трябваше да запазим оня. Това е болезнено. От тук виждам, че играта ще е много трудна и това може би ще е последната ни аренка. Но, какво такова? Какво направиш? Гръмнахме това. Откачихме това. Динг. Каква ли е тази карта? Ще го ударим с оръжие или... С какво да го ударим? Значи много е вероятно да онова... Ревенч, мисля. Или... Интерес се получава, Крузейдър.
И сега ще правим един хва. Ще се разбере. Не е get down, добре. Не е get down, най-вероятно е revenge. Не е, кой знае какъв голям проблем. Може да е eye for an eye също. Това ще го оставим жил сега. Eye for an eye? Не, revenge. Това е 100% revenge. Лел. Трябваше да го убия. Трябваше да го убия. Сам съм си виновен. Така ще го изиграем. Сам съм си виновен, приятели. Видяхте ли? Blessing of Kings. Невероятно силна карта за шаман. Аз пък шаман паладин. Но важното е, че минахме 7 победи. Даже сме на 8 победи, което е супер яко. Но ако печелим този, съм още по-доволен. Не, не. Просто виждам, че няма да има начин да го постигнем. Колкото е силно да го искаме. Фак. Уел. Авенч. Мистейк were made. Shit happens. И прочие. Просто загубихме този дел. Трябваше да го разиграя по съвсем друг начин. Щяхме да имаме жив още един. Щяхме да убиме другия. Ще имаме още един жив миньон. И щяхме да се справим с този рекруит, който е 8-4. И вече е хилнат. И трейднат, и просто... Да. Е, какво направиш? Какво ли следва да даде играта? Не, не, не мога да го спишам този дел. Трябва да сме най-големите късметли. Хайде, враткай. Нямам голям избор. Това най-вероятно пак е... Пак е Avenge. Или е... Това дет съживява, може би. Или е Avenge, или е това дет съживява. Не, не. Загубихме той, сега ще му блъска във фейса. Нещо не мога да направим. Е, това ще е всичко за... Този дел, приятели. За тази арена. Доста дълго епизодче, надявам се да ви хареса. 8 победи с Рок. Чиста работа, бисто и съм супер слаб с Рок в арена. Ай, какви са наградите поне. 5-6 легендарни карти, ще съм доволен за всичко. И всичко ще е бомбастик. Какво ще падне? 35-155. Вау! Such a maze. Жлупц. Хайде. Съкс. Нещо хубаво. Поне златна карта? Няма златна карта. Добре, приятели. Аз бях Дидоди, надявам се епизода ви е харесал. Имаше доста интересни обрати и интересни завършици на дуелите. Ще се видим в следващия епизод на Hearthstone. Чао!